Здравейте, аз съм Маги и днес ще си говорим за разбити мечти, разбити сърца и най-лошото нещо, което може да се случи в живота ви – демотивация. От известно време насам се чувствам изключително демотивирана, невдъхновена, музата я няма и се чувствам все едно викам неволята, викайки своята муза. Вече нямам никакви оправдания за това си състояние, не съм Сатурнова дупка, Меркурий вече не е ретрограден, да не говорим, че се оказва, че няма нито една ретроградна планета в момента, така че астрологично това е необосновано. Според всеобщите разбирания, началото на годината води до ново начало, нов старт на всичко и всички сме с невероятна енергия да отслабнем, да започнем да живеем здравословно, да снимаме повече влогърите, естествено, и да вършим повече работа, сме по-организирани, по-структурирани, по-по-по-по-по. И накрая, нищо, нула, особено при мен, както винаги. От заглавието на този клип най-вероятно вече се ориентирате на къде отиват нещата, а именно към разбитите мечти. Тамаги преди едно известно време имаше мечта да стане режисьор. Исках да бъда на филмова площадка през целия си живот, да съм заобиклена от камери, невероятна апаратура, актьори, виждаше ми се много приказен процес, да създадеш идея, да я генерираш, да я разгърнеш, да я работиш с още хора, да я осъществиш по възможно най-хубавия начин, после да я представиш в киното, да стигне до широката публика по цял свят и да стане най-невероятното събитие на света. И това нещо много ме блазнеше, много се кефих на европейско кино, не толкова холивудски продукции и Маги искаше да стане режисьор, така сведно ми казано. Това беше мечтата. Обаче, когато станах 12-ти клас, дойде време да записвам университет. Здрасти, праще! Оба да покажем колко си пробелясна. Малко отклонение. Дойде време да се записвам в университет, да си избирам специалност и тогава установих, че не се чувствам готова за режисурата. Тогава си казах, супер, Маги, ще хванеш нещо по-общо и записах медии и си казах, после ще караш режисура. Та Маги заряза мечтата си за филмова режисура, изписа медии и това е нещо, за което Маги все още не съжалява по никакъв начин, веднага обяснявам защо. По време на образованието си имах модул филм, който се занимаваше с като цяло филмовия процес, с всички финансирания, с задачите, кой какво трябва да прави и така нататък. Там разбрах, че Маги всъщност въобще не е за филм и добре, че не се е захванала с тази работа. Междувременно започнах да снимам и да качвам в YouTube, тогава все още качвах канал Mia San Fier. Установих с времето, че нямам нужда да се занимавам с огромна продукция, за да може моята дума да бъде чута, а е достатъчно да стана пред тази камера и да си поговоря директно с YouTube. И хората, които имат нужда да чуят нещата, които имам да казвам, ще го чуят и ще се съберат и както виждате, това стана. Установих, че във филмовия бранш нещата стават изключително бавно, и моето нетърпение нямаше да се справи с тази работа. Аз съм изключително нетърпелив човек, когато имам идея, сядам, правя я, цак, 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 3-4-5. Установих, че не мога да се занимавам с филмово финансиране, което е изключително сложен процес, да намериш някой да ти предостави няколко милиона евро, долара и така нататък, за да си направиш филма качествено. Това се оказа, че на мен не ми е нужно, за да направя една продукция, която да ми харесва, защото вече го правя в YouTube и отново думата ми да бъде чута. Но най-важното установих, че Маги има проблем с музата и когато Маги не може да се мотивира в даден момент, тя не може да се мотивира в даден момент. Маги има тази склонност да изчаква нещата да назреят и тогава да се случат. Когато правиш филм, имаш бюджет, който се разпределя примерно в 2 седмици за заснемането и още примерно 2 седмици за постпродукция, ако, нали, говорим за нискобюджетен филм. Но нещата са изключително структурирани и трябва да имаш много повече от муза за това да създадеш един качествен продукт. Ето защо в тази моя летаргия, в която аз седя тук и си обяснявам как, боже, какво ще правя, не мога да снимам, нищо не ми се прави, никъде не ми се ходи, с никой не ми се вижда и така нататък, аз си казах, Маги, за пореден път, браво, че не избра филмовата кариера, а в момента работиш на прекрасно място с писание 8. И че имаш този избор, защото YouTube и интернета като цяло дават този избор на креатора, на създателя, да продуцира неща само тогава, когато иска и когато чувства личното си убеждение. Това се оказа една огромна рамка, в която аз нямаше да мога да пасна. И в крайна сметка си казах, Маги, твоята муза днес
може да не е налична, но ще се появи утре и няма нищо фатално. А работата, с която съм се захванала, именно да работя в списание 8, е толкова прекрасна и чудесна, че по абсолютно никакъв начин не бих я заменила. Ежедневно се обогатявам, срещам се с много хора, черпя ужасно много вдъхновение и за нещата, които говоря на вас. Та така исках да ви разкажа аз за моята несбъдната мечта, която всъщност въпреки това доведе до един прекрасен край. Не мисля, че това е край, по-скоро е процес, но е нещо, за което въобще не съжалявам. И ако не сте сбъднали някоя ваша мечта, трябва да знаете, че това не винаги е за лошо, но и не трябва да забравяте, че ако го чувствате все още в стомахчето ви, да ви ръчка там и постоянно да ви напомня, че е налично, следвайте мечтите си и работете по тях. Ако сте без муза, нямам идея какво да правите. Може би се, ако имате идея как на хората да им идва музата, напишете го в коментарите, споделете го с мен. И така, в следващия клип, в следващия път ще си говорим за моята работа, защото много от вас ме питат с какво се занимавам и какво е джебъл означава Social Media Manager, Project Manager в списание 8 или по принцип, в която да е фирма. Така че ще се радвам да ви разкажа по-подробно. И да, това от мен за днес. Ще се видим скоро пак, надявам се. Кажете какво да правя с тази муза, плиз. Чао!